Здравейте, приятели! Сега ще ви кажа, ще си имам YouTube канал. Да, и за това сега ще ви кажа, искам само да се похваля преди това, че имам чисто нов телефон. Преди точно 3 часа ми го подариха точно, даже съм ги засечила, точно 3 часа. Исках да ви кажа, че тъй като ще си имам канал, трябва да снимам, не трябва, аз искам да снимам видеа за моя канал и първото нещо, което ще снимам като видео е как правя гривни, защото аз много обичам да продам гривни, както аз правя. И за това, че нека направо да ходим там. Пък аз гривните ще ги правя в моята стая в детската. Затова затягам се и отивам. Дето ще правя гривни. Така. Ами, нека да започваме. Те ми дали постоянно ми пречат. Карат ми се като ми дали да ги закачам на това, път то няма как. Тук се дай за монитор, това не се закача. Няма смисъл да го гледате. Ами, нека да започваме. Да си прибера аптекчетата. Ще правя перлиста гривна от перлички. Не знам дали ги виждате. Ами, да, ще правя. Ако искате да ви покажа всичките какво разполагам с моите работи, ще ви покажа. Имам 2 такива, само че едното не съм го направила така, защото съм го срала вече. Ами ще правя перлиста гривна, по поръчка имам. Една момиченце от там, като че я си поръча. Това сега ще правя по поръчка. Много обичам да правя гривни. Казах ви, знам, пак ви казвам. Обожавам да правя гривни. Ами, като цяло аз ходя в Бижолент и още не съм взела готика. Ще си взема за нам. И вътре ще ви покажа всичките високи. Сега имам само ето колко са. Точно 5 високи. Не. 6, да. 6. Сега ми се отварят движимо с 6 високи за обички. А пък ще взема още някакви високи за герданките. Ето я манистата. Ето сложих възълче на това. Сега излагам малко манистица за гривна. Така. Ако ви трябва още се сложа, сега показвам как правя гривна. Вземем се топче, да тук не важно се ги сложим. И започвам да нанизвам. Гледам дъпчицата и започвам да нанисвам. Ето едно. И така нанизваме, докато самата гривна се още ще стави. Така че нека да започваме да ви я правя. Така. Абе, като цяло ще е дълго време, затова трябва да си говорим, защото няма как да спра видео, не ми се спита и така много да се говоря с вас, така че... Ами като цяло реших да правя гривни, тъй като ходих на парка на Камет всеки ден. Всеки гледам, постоянно правя гривни. И аз реших да правя гривни. Просто много ми харесва и аз имах едни фалшиви манисти, такива не, смисъл, те манисти си бяха с буквички, ама самия конец не беше разтегателен и беше ужасно гаден. И затова ходим до Бижолент, пак ще ходим. Вече съм се изкарала 40 лева от гривнички за седмица. Затова, даже не знам дали има седмица, затова трябва да се работи от малка, защото аз съм малка. Айде, нанизах малко. Имам още много да нижа. После ще ви покажа колко гривни съм направила.
половината сме ги изкупили, даже повече от половината, но какво да направя? Приятели, искам само да ви кажа, че ако, нали, искам само да се абонирате за моя канал, защото ще визят нови известия всеки ден и ще ви показвам аз какво правя. Като цяло, като много е яко да снимаш видеа и аз не ги снимам за популярност. Просто много харесвам да снимам видеа, да показвам какво съм научила и така. Аз ги снимам просто за хората да се учат, както и аз се уча от някой и вие също ще се учите от някой като човек, независимо дали от мен или от някой друг. И така. Ти съм готова. Ами, да. Още маничко манистандижа, докато мога. Другата я хвърлям в пакетчето. Слагам, не хвърлям. Но това е като цяло моето занимание до тук. Може да сложа още двечки, за да има повече маниста, да се има по-голямо. Още две, не, още едно ще сложа, защото смисълът остана. Той има много, обаче трябва да се вържа тая гривна. Сега ще я върда, ще ви покажа. Така, след това, ето това, където става горещо, да не е грозно. Така, ето това е гривничката, която направих с перлички. Разтяга се. Аз ще направя да сега на хлебчето. Айде! Чакаме сега да ви покажа всички други. Това са ми обички, имам още такива за обички. Гривна към тази. Това със специално коктейлче на герданчето. Това ми е любимия си на висока. Тук има гердан и гривна от перли, много комплект. Не се попадне гердан. Гривна. Да, чакайте, не си ги правя сама. Да. Правила съм ги наистина сама. Това сигурно пак е същото. Защото един път един човек си пожела две такива и аз там тогава нямах две, трябваше да си вземе нещо друго. И затова вече съм готова. Това е за по-малки. Следната гривна. И това са високите. Много са малък, защото само един път съм ходила и още няма чика да си ги събирам. Така че... обичките съм ги изкарала. Аз ги показах само, не съм ги... Ето го и белия. Да, пак му направила нещо и аз това за нас. Това са топчета. Ето я, също тук направя като държател и така маниста събирам, защото не ми се оправят някой път. Имам една гъбка, тук съм пребрала, без да искам, ето вижте. Правя гривни по поръчка всеки божий ден. Правя гривни. Специално. После ще оправя, защото сега имам видео. Така. Ами това беше като цяло. И така ще минават моите видеа. Ако ви харесва, разбира се, абонирайте за моя канал.
и лайкнете видеото. Чао, чао от мен!